Dark тук и това е един клип, в който искам да кажа, че отворих мой правен сервер на име Rocketcraft, ето така. И постер е Мики. И значи, за да се запишете за кандидатурите, трябва да сте поне на 11 години. Там да сте на 11 години, да строите хубаво. И така, кандидатурите, ще оставя линк, не линк, ще оставя моя скайп и на Микито скайпа. Моя скайп и на Микито скайпа по кандидатурите, пращате ги, например, на мен или на него, двамата ги одобряваме и, нали, например, ако единия каже да, другия не, трябва да построи още една постройка, нали. Ако и двамата одобриме, влизат, в смисъл вкарването в сервера, и така, както казах нещата за кандидатурите, и довиждане.